Благов, който играе като ляво крило. Ето го центрирането на Благов към Мартин Тошев. Още в 8-та минута Мартин Тошев тук по-скоро действа като централен защитник, а не като централен нападател. Не успя. Удар на Светослав Дяков. Костов изби лошо и тук при добавката резултатът вече е открит. 1-0. Разбира се, от непосредствена близост. Благодарение на удара на Дяков от воле. Неубедителна намеса на вратаря Костов, който не успя да улови топката. Тя се отби в гърдите му. Друг е въпросът какво правиха централните защитници пред него и не успяха да изчистят. Груба грешка. Тук и Дюлгеров и Башлиев. Най-вече Башлиев, разбира се. Сбъркаха фатално и оставиха Препелица да вкара. 11-та минута, 1-0 за Лудогорец, голмайстор. Загубеното гостуване в Пловдив на Локомотив, че има проблеми с коляното, разтегнати връзки. Много опасност пред Красимир Костов. Клаудио Кешеро. Поредица от пасове завърши с подаване към Козмин Моци. Още един румънец. Мисиджан. Мисиджан преодоля, успя да центрира. Благодаря Башлиев. Кишада с глава. Добра форма напоследък и решение на румънеца. Бе изправен обаче Кишада. Сега диагонално подаване на Моци към Мисиджан. Мисиджан овладява на гърди. Комбинира с Кешеро. Той се опитва да му върне жеста. Пак топка за Кешеро. Удар и гол. 2-0. Кешеро бележи в 21-та минута. Лудогорецизация. Пак домовчиви, те са доволни в очакване на повторението. Централната ложа, разбира се, в нашия ефир. Още веднъж Моци. По великолепен начин намери Мисиджан. Мисиджан. Тук опита на Кешеро да комбинира с Мисиджан не се увенча с успех, но пък се получи още по-добра ситуация, след като Кишада остави на Кешеро и като истински бомбардир, ако използвам този термин, да е вкаран от Русия, своя партньор в халфовата линия Препелица. Кишада. Кешеро, директно удар с левия крак. Костов спасява сега. От малък ъгъл Вандерсон. За Костов. Това е ситуацията от преди малко с поредицата от удари и спасявания. Намеси в фър. Натанел пресече опита на Тони Тасев за контратака. Центриране на Натанел. Удар с глава и 3-0. Голмайстор Козмин Моци. 31-та минута. Козмин Моци. 11-та, 21-та и 3. Ангел Йорданеско, че ще пусне румънските национали, а те, може би, предвкусвайки завръщането си в родината, решиха да бележат днес. И трите гола отбелязани от румънци от началото на срещата. Кишада очакваше да получи от Вандерсон и продължава да чака, но Вандерсон реши да търси Кешеро. Кишада отне. След това обаче бе пресечено неговото подаване. Вандерсон. Удар на Вандерсон. Костов и 4-0. Не в 41-та, но в 45-та минута. За Лудогорец. Грешката на Траянов позволил на Кишада да отнеме топката. Нямаше изчистване далеч от наказателното поле. Удар от следващия кръг. Да изчакаме. Кешеро удар. Само по факта, че изстрел бе отправен с десния крак. Не, че Кешеро не опитва и с двата, но свиня му левия. Реши Препелица да действа самостоятелно, да не потърси комбинация с своя сънародник Даниел Генов. Директен удар към далечния ъгъл. Не бе трудно да се предугади подобно развитие на това статично положение. Дяков. Бенгюзов. Удар на Бенгюзов, спесяване на Аргелашки. Най-добрата възможност за гол след пропуска на Тошев.
Тяна на Пирин сега се изправя бавно. Вече бързо се връща на позиция. Натанаел. Удар на Натанаел. Спасяване на Костов. Ако Натанаел се бе, които в следващия кръг гостуват на Славия, после Пирин, разбира се. В неделя те приемат Левски, очертаващия се вице-шампион. Удар на Генов и гол! В 81-та минута резултата става 4-1. Ето го почетното попадение с Левски. А иначе миналия сезон бележише и даваше асистенции за Локомотив София, отбор, който влезе в моите разсъждения преди малко. Спази традицията в 8-то поредно гостуване да се разписват пиринци, но пък получиха цели